По повод началото на новата учебна година, представители на Националния съвет на българите в Сърбия вчера посетиха и трите учебни заведения в Царивръд. Гостите първо занесоха подаръци в детската градина 8 септември, а след това посетиха учениците от основното училище Христо Ботев. Стефан Стойков, председател на Националния съвет на българското национално малцинство в Сърбия, след визитата имаше нужда да се обърне към царибродчани и да сподели впечатленията и целта на визитата. То дойдохме в първи клас, където има записани в Цари от 59 деца. На всички деца получиха чанти и ученически помагала. Без различие, що няма българска паралелка, ние не искаме децата да делиме. Това са всички наши деца и затова всички получиха подаръци, както и останалите деца, където съобщности, където живеят българи. Основното училище посети и посланикът на Република България в Сърбия Петко Дойков, придружен от кмета на общината Владица Димитров. Всички първолаци получиха раници, а учениците от пети клас, които ще се обучават на български език, получиха раници и учебници. Стойков подчерта, че за петокласниците от българската паралелка и ученическите екскурзии ще заплаща Националния съвет. Да се заблагодарим и на кмета на община Царивръд Владица Димитров и на посланика на Република България в Белград господин Дойков, които заедно с тях отидохме при децата и в първи клас, пети клас и ето сега бехме в гимназията. Не знам след колко години в основното училище Христо Ботев в Царивръд отново има паралелко, което изцяло се изучава на майчин български език. Аз казах на децата, те са герои на Царивръд и техните родители, но не само на Царивръд, но и на цялото малцинство наше, което живее в Република Сърбия. Също на тях дадоме чанти и ученически помагала. За тях по така най-бърз начин изготвихме и учебници по нови учебни програми на Република Сърбия, значи преведени учебници от сърбски на български език, които със сигурност ще им улеснят ученето на майчин език. Казах го на децата, а сега го казвам и на родителите чрез вашите медии. Както работиме в Босилеград, така ще го работиме в Царивръд. За тези деца Националния съвет ще обезпечи безплатна закуска всеки утро додека са на училище. В гимназията Свети Свети Кирил и Методи, делегацията на Националния съвет и посланик Дойков на учениците от първи клас, избрали да се обучават на български език, връчиха учебници. В 9-ти клас или първа година гимназия, както му ние казваме, се учат 12 деца. Всички те добиха безплатни учебници за почти всички предмети. И накрая да кажем, да, Националният съвет за всички тези дейности за 1 септември е изразходил над 700 000 динара, което е една месечна транша от държавата, която получаваме. Това не са малко пари. Сега само за това нещо, както знаете, Националният съвет организира републиканско състезание по български език, където също награждаваме децата, завоювали първите три места и преподавателя, който ги е довел там. Също така ученика на випуска гимназията в Царивръд, в основното училище в Царивръд, също в основното училище в Босилеград и основното училище в гимназията в Босилеград награждаваме. Изпълнителният съвет взе решение тази година тези награди да се повишат. Сега е за гимназията 20 000 динара, за основното училище 15 000 динара. Стойков изтъкна, че се надява, ако не за следващата учебна година, то поне за 2-3 години да има готови учебници на български език и за децата от предучилищна възраст, както и за всеки клас в основното училище и всеки клас в гимназията, добави Стойков. Преди 2 години започнахме процеса на изготвяне, т.е. на превод и печатане на учебниците по новите учебни програми на Република Сърбия. В момента са готови първи, втори, пети, шести клас за основните училища и както днеска дадохме книгите за 9-ти клас са готови останалите, значи 3-ти, 4-ти клас, 7-ми и 8-ми клас за основните училища, 10-ти, 11-ти, 12-ти клас процеса не е ни започнал. В момента ние готово работиме заедно с посолството на Република България от Белград, търсиме преводачи, качествени преводачи, както са и тези предишните учебници преведени. Аз се надявам да в много близко бъдеще ще изнамериме тези преводачи.
Директорот на Царибродската гимназија Братислав Стаменов од своја име и од името на децата и техните родители благодари на представителите на Националниот совет за преведените учебници, с които ученето на деветокласниците ще бъде доста улеснено. Надяваме се, че ще интереса да се обучават на майчин език, ще го развиваме понататък. Децата ще видят какви са предимствата да се изучаваш на майчин език, тъй като знаеме, че голям процент от завършилите нашето училище после продължават обучението си в съседна република България и обучението тук на майчин език може само да има полза за тях и да им облегчи възприемането на знанията на българските вузове. Една трета от годишния бюджет на Националния съвет, който е 7,6 милиона динара, се насочва към образованието и най-много помагаме на деца, които се обучават на български език. Целта на Националния съвет е следващата учебна година да открием и една българска паралелка, първи клас, Царибродското основно училище, добави Стойко.